нова революция. Всичко сме едно, брато, всичко сме едно на този свят. Всичко сме едно, няма тревога за нова революция. Всичко сме едно, брато, всичко сме едно. Няма тревога за нова революция. Всичко сме едно, брато, всичко сме едно. Няма ни познати схеми, всичко са носители на нашите проблеми. Не, няма ни познати схеми, всичко са носители на нашите проблеми. Чудеса, чудеса, няма чудеса, тук стоя с нова схема в глава. Чудеса, чудеса, няма чудеса, тук стоя с нова схема в глава. Какво е разликата между фокус и магия? Едното е измама, другото е илюзия. Какво е разликата между фокус и магия? Едното е измама, другото е илюзия. Има ли някаква цака, всеки другия да гледа да прецака? Има ли някаква цака, всеки другия гледа да прецака? Всичко обратно на този свят си е една измама. Да се смееш, братле, това не е самоувереност. Това е една чудата, глупава несигурност. Стил е къв съм аз, кой го казва? Ти или аз? Ти или аз? Къв стил е къв съм аз, кой го казва? Ти или аз? Ти или аз? Нова схема, нов проблем, нови чудеса, нова новина, нов проблем, нова схема, нов проблем. Какво говоря, какво говориш? Няма схеми, няма теми, няма какво да споря. Всичко е луда над приквара, на този свят измислен. Няка новина е схем на чудата, поговорка на носи носители и схеми. Какво говоря, брат? Какво споря? С кого? Що? Как и какво? Не ми пука, навлизам с ритъма, каквото мозъка ми подскаже. Не ме е бе от другите, не ме е бе от себе си. Това е фристайл, тук текстове не пиша. Това означава, че казвам всичко новина, каквото е това. Изказвам го сега. Език е по-бърз ми е от мисълта. Това е новината на нашата игра. Какво е това? Кое е така? Всеки така изпълнявам ролята на всеки един от вас. Това сте вие. Говорите всичко през глава, без да спрете мисълта. Езика ви е по-бърз от усета на главата, мисълта, душата и сърцето. Какво говоря аз? Какво говориш ти, бе? Аз си говоря, а ти какво ми мърмориш? Ей, няма схеми, няма чудати проблеми, няма новина на този свят, няма паразити. Всичко сте вие, всичко сте вие, всичко едно цяло, няма новинични, едични. Какво? Какво? Какво е? Нищо бе, човек, изливам тъпите чудати, простоти от главата. Какво е? Нищо бе, човек, изливам тъпите чудати, простоти от главата. Нищо бе, човек, навлизам с нови схеми, нови простоти, чудати, екзотични гами, някакви непрологични сайми. За ваше забавление, бея комедични гами, нови екзотични схеми, нови екзотични теми. Какво говоря? Простоти, нови схеми, объркани езици, мисли сбъркани, заплетени. За ваше забавление, за ваше пояснение. Сигурно мислите за психична нова схема, тая моя поема. Новина, нов въпрос, нова схема, нов проблем. Новина, нов въпрос, нова схема, нов проблем. Новина, нов въпрос, нова схема, нов проблем. Всичко е история, истина и покрай нея една голяма измислица.